На вечерието на празника Трифон Зарезан бяха наградени победителите в Асеновградския конкурс "Най-добро домашно вино реколта 2023". Надпреварата се провежда за 32-ри път, като тази година имаше участници от различни краища на страната. Кои стигнаха до финала и кои бяха отличени, вижте. 139 са тазгодишните участници в конкурса за най-добро домашно вино, който община Асеновград организира. 32-то издание на конкурса събра на едно място снощи майсторите винари, чиито вина бяха най-високо оценени и достигнаха до финала. Преди да се пристъпи към награждаването на победителите, кметът на Асеновград доктор Христо Грудев поздрави всички, включили се в конкурса, и им пожела, ако тази година не спечелят, другата виното им да заслужи призовите места. Аз познавам хора, които са участвали в този конкурс за домашно вино и вече имат винарски изби, така с име, които и чиято продукция се търси не само в Асеновград, но и в България. Имаме участници почти от цяла Южна България. Смятам, че до година трябва участници да преминат Стара планина и от Северна България също да дойдат да участват в този конкурс. 24 вина достигнаха до финала и дегустационната комисия реши, кои от тях притежават качествата, за да получат титлата най-добри в различните категории. Разбира се, в началото не стана ясно кои са призьорите. Най-напред всички финалисти получиха по един Дионисиев венец, а също така и бъклица за вино, като комплимент, както и грамоти. След това вече бяха съобщени отличените. Първо в категория червени вина за винар от Асеновградския регион. Третото място тук спечели Димитър Вълчев с вино сорт Маврут. Второто място бе отредено на Стамен Стоянов с вино от сорта Каберне Фран. Първото място тук не бе обявено веднага, а бе оставено за накрая. Продължи се с категория бели вина. Със своето шардоне победител стана Харалампи Желев. Николай Ангелов от Червен спечели в категория розе, а Жана Стоянова от Перущица, която не присъства на награждаването, спечели със своя пелин при изкуствено ароматизираните вина и пелини. Както винаги имаше награди за производители извън Асеновград. Третото място тук грабна Емануил Манев от Пловдив. Второто получи Костадин Колев от Марково, а първи в тази категория стана Живко Аргиров от Първомай с вино сорт Каберне Совиньон. Освен парична награда, той получи и буре за вино, връчено му от кмета доктор Грудев. А голямата награда в категория червени вина за винар от Асеновград тази година получи Васил Аргиров. Васил Аргиров от Асеновград с вино сорт Мерло по Каберне Совиньон. Честито! Наградата от 400 лева плюс буре ще връчи кмета на града доктор Грудев. Аплодисменти още веднъж! Васил Аргиров получи още няколко специални награди, като и Ноксов съд и кошница с мезета. Обрахте освен основната награда и много други награди. Очаквахте ли го, когато дойдохте тук тази вечер? Не го очаквах. А до сега печелили ли сте на този конкурс? Ами, преди 10 години пак се явявах и спечелих трето место. Пак в тази категория за червено вино? Да. Бихте ли споделили на другите участници, щом имате толкова награди, какво беше виното тази година, за да бъде толкова високо оценено? Ами най-добро е